Злото е слабост, злото е глупост, доброто е сила, доброто е мъдрост. Защо злото е слабост и защо доброто е сила? Защото злото е омраза, завист, лицемерие и гняв. А тези чувства правят съществото, в което е това зло, слаб, глупав и безсилен. Защо доброто е сила? Защото доброто е любов, радост, мир. И когато това добро е в определена личност, той е силен и мъдър. И затова злото е слабост, а доброто сила. Във всеки човек идват добри и лоши мисли. И от това кои мисли ти ще приемеш и отхвърлиш, определя кой си ти. Един глупак, дори 3 висши образования да има, си остава глупак, след като не уповава всеки ден на мъдростта. А мъдростта е в Библията. Джордж Вашингтон, бащата на Съединените щати, е заявил: не е възможно правилно да бъде управляван света без Бога и Библията. Знанието и мъдростта са две различни неща и по-важна е мъдростта от знанията. 4 човека бяха тръгнали на път и срещнаха умрял лъв по пътя си. И тези, които имаха много знания, но нямаха мъдрост, казаха: аз ще му съградя костите. Другият каза: аз ще му възстановя тялото. И третият каза: аз ще му дам живот. А мъдрият човек, който нямаше много знания, но имаше мъдрост, каза: вие като съживите лъва, той ще ви убие. А тези, които имат много знания, но нямаха мъдрост, казаха: каква полза от знанията ни, ако не ги употребяваме? Мъдрият човек си отиде по пътя, а тези, които имаха много знания, а нямаха мъдрост, съживиха лъва и лъва ги изяде. Затова казвам, че мъдростта е много по-важна от знанията. А мъдростта е в Божието Слово, Библията. Аз съм прочел Библията с едногодишен пост и затова Бог ми даде Неговата мъдрост и не спирам да я чета. Чета всеки ден, защото Божието Слово и да изпълнявам Божията воля е най-прекрасната храна за мен. Този, който има много знания, а няма мъдрост, не се различава от глупака. А в днешно време 70% от хората нито знания имат, нито мъдрост. В Божието Слово, което е силата и мъдростта, могат да пребъдват истински само тези хора, които са с чисти сърца, а тези, които четат Библията, но нямат чистота в сърцата си, все едно четат вестник. Затова, когато човек чете Библията, нека Божието Слово да изчисти сърцето му, за да пребъдва в него силата и мъдростта.